Така, предстои да видим две видео неща, между тях ще има, може би, малка пауза, много малка. Само, че преди това искам да направя един анонс. Първи е, че Калин Георгиев е тук, автор на тези прекрасни фотографии, така че който иска, може да, така, да пита нещо за него, но така ли ще открием официално в неделя вече беше. Другият човек, който тук е Юрий Марков, който ще закрие днес вечерта. Юрий, на какво ще свириш тази вечер? Ми на който потръгне. Все пак ориентировачно. Или духово, или струнно. Добре. Може и двете. Може би и двете. Така, Юрий е така, музикант от много години, свири на много интересни инструменти. Понеже Коси Оланджев, поради скорошното раждане на неговия там наследник. Момче ли, момиче? Момиче, наследница. Така, Юрий е тук, реагира веднага. Ще се радвам, ако останете да чуете неговите музикални импровизации, творения и така нататък. Той ще каже най-добре. Така, сега продължаваме с филма на Иван Абаджиев, Ела Иване, който се казва Живот в мазето. Представи кратичко, да почнем да гледаме. Съвсем накратко, да не отнема време. Абсолютно. И да не говоря много глупости. Защо? Ами, филма е малко старичък, както се вижда в инфото. На 4 години. Сериозно? Да, почти колкото фестивал. Колкото един фестивал, на който присъства в момента. Да. По-скоро, ако имате въпроси, може да. Да, може би след това. Да. Добре, значи започваме с филма на Иван Абаджиев, Иван Абаджиев, Живот в мазето. Следва. Имате въпроси, да. След това нещо кажа една минута и след това. Спокойно. Тук живее най-напред в нашото мазе, живеех е там в ъгъл. От 93-94 живея в мазето. 91-2 бех в Израел. Там работих като кул-кранист. Дадох на жена ми пари за апартамента, купи го след развода, свърши я парите, свърши и живота. В 96-та правих операция, па тук в мазето от пътна херния. Накрая стигнах до проблема да хода в Гърция от проси. И това го опитах. Работиш за това, що дух. Преди години надето на Йордано Щеркано, Чичо Бояне, какво това цял наш, викам, па познай от първия път. Знам, Сенка Зорка си цувал. Това е, като се нервирам и цувам по цял нощ. Може би и това е причината, че пиех. Подаде молба за развод. Даже накара големата ми дъщеря да дойде на делото, да говори глупости против мене.
баща ми посега с нож, това, онова, викаме, момиче, я се стегнем. Аз с нож на тебе, ако посегна, то какво става, викам, на другите. Разпъка се детето и леднал в залата. Това е, че не може да се оправим да заживеем на стари години. 62 години съм. Почвам 63. Да се разболеем. Няма кой ми подаде една чаша вода. Никой не се интересува. Ако знаят, че работа на аванс и на заплата, ще ме чакат тук отвънка да им дам пари. Ама сега, като не работа, никой не идва. Сина ми е в Испания 4-5 години. Не го интересува и да попита как съм и що съм. Ми отгледах три деца, две щерки и един син. Всеки вика дай, обаче питат ли ме откъде. Така че го карам до де съм жив. А и тук няма кой да ме намери, освен като замеричам и ме изядат плъховете, че ме намерят. Ти кажеш, войник, е това гълбицата ми. И повечето седех в место с бетоловото до разлог. А тук с братовчета сме се снимали в место. 6-7 години бих по железници. Това в Израел ли? В Израел на Червено море. Само че това са хотелите. Това е пустинята. Тук имаше овце, ама не са излезнали. А това сме изстроили ние тия блокчета. Те са двоетажни блокчета. Това съм тук на крам. Е тия блокове строим, къде ти ги показах. Това микрофон съм в квартирата на град Жерот. А, така ме снимават, пиян. Аз пиял съм. Я не мога да лепим, че пиян. Тук са все пияни. Аз съм от средата, тук един приятел и то румънеца. Тук съм се напил като свиня. И тия са все пияни. Тук говоря по телефона с жена ми. Тук съм в Айлат на Червено море. Тук съм па с един приятел. А с то той готвеше уж. И тук съм па пиян. Това е рейсът.
в град Бершева, къде правим три блока. 11 етажни и он е шепа доволен милионер. И ни заведен на там. Тук е един колега и той кърмис. Той тук съм настъпил радиокасетофон. За тази снимка да сте пред храма на Исус Христос, това вярваш, че той съществува? Аз си вярвам само в Исус Христос, в друг не вярвам. Не, заключи. Да, ще е затвор. Какво да се молиш? Вземах си там документи за хаджия и не го го открадна. Всичко изпокрадва. Маймуните. Колко искаш, а? Имам оттатък още у мазето, до другото мазе. Кои са вашите опасения заради ниските температури? Те, той ми е подарък от приятел, няма стъкло. Бог го прости, ни каза ах, ни ох, Стоянчо. Лежим, четем вестници, книги и това. Какво мога да правя друго? А, това... Ескадрон. Ескадрон. Имам книги, ама всичко ми е ясно, тъд ясно. Само ги препрочитам. Това е ръчия. Лук. Една глава. Немам зъби да я яде. Извади. Боляхте или какво? И аз си ги изварих. Сам? Сам. Не да съм лекар. Не. Два зъба съм изваден от зъболекар. Другото аз съм си извадил. Болът претърпим малко болките, разклатим го и клещите навън. Как е, смисъл, откъде я намери там? В Гърция. Да, ама някой ти я даде ли какво? Не. Окопит. Това са императорите. И е под златено. 1 500 000 долара дават за такава монета. Ама... Сигурен си, че това е такава антика? Това е антика, действително.
Занали ли пенсия пред чеки? Сигурно, ама една половина да отиде малко ли са сметките. 700 лева сметки, гати човек. Една заплата не му стига за, само за сметките. А за ядене? Не, за ядене не те питат, ще ядеш ли или няма ли твоя работа. Плати ги, вика тук, иначе ще ти откачим всичко. Не? Как го докарат? Аз по-напред викат на жената, плащаш ток, наем. А тогава? Вода, парно. Ето, преди плащахме, ама... Ама вече ефтино. Имаше и за ядене, сега като платиш ама едното... Ама няма да друго... останат пари... Нема, там борче. Взимам пари на заем и... Еми, то вече нема от кой да вземеш пари. Сега нема? Всеки нема. Що ми Иван вече доста свършил парите и банката край. Къде е така, вика? Фалирахме, вика вече. Ами ще фалираме? Не ще. Всекъде. Бойко не дава никой не, да не, има пари. Той ли не дава, ние ли не искаме, не знам. Е, ние искаме, ама... Ние искаме, но само тук под сянката. На здравето, какво дое. Айде ставай да ходиш. Да ходим и пием ръци. А? Ще ходим или дели? И аз мислях да го съблека. А не, духа ветър и ще надстине. Диги духата. Мама, пъш. Домото на печене. Той не си иска, бъдичка. Но е жаден, но е жаден. Не, Бояне, стой си спокойно. Как да го кажа по-нормално? Чисто и просто не ми се живее. Сам човек за къде? Но никъде. За буклука. Къде да ода, какво да правя, бали му майката. Отчаял съм се от всекъде. Ни деца ме търсят, ни някой. Право съм откачил. Напразно не е било това, като си направил преди това, нали? Сега го правя на празно. Живота ми е извади жена от калта, тя ме забря в калта. Значи колко е лошо да създадеш един човек и после ти го тури. Да спатиш и да ти боли толкова, за да може да го почувстваш. Иначе никога не може да почувстваш. Ако не те боли